Здравейте хора, аз и един мой много добър приятел ще играем днес в Fortnite. И така, може да направим Виктория, не се знае. Така, абонирайте се за канала с камбанката, може би да направим и Виктория Реал и така нататък. Гледайте до край видеото. Така, може да направим и Виктория. Така. Да, ние направихме, да, той даже се видя, че направихме. О, той е добър, ама не можа да му убие, така не може. Това съм видял. Имаше и помпа. Не, нямаше помпа. Да, верно. Имаш само патрони за помпа. Но файдата, като имаш патрони за помпа. Е при него да не го убият. Така... О, не, пак е това. О, не, то ще му бие. Аз съм дед. Нищо. Спокойно е. Ще бягам аз. До колко минути ще такова ще пуска? Тук са двама, знаеш. Чакай сега, ще се опитам да ги убия. Ще чуем да ги убия. Бягай, защото си сам. Я видим дали той един кил прави. Браво. Е така трябва да я правите и двамата. И двамата трябва е така да правите като и. Трябва да силно да направите едно Виктори. Ляда, има ли кръг? Не, защо не? Хайде отиваме натам, какво ще кажеш? Остават... Колко човек остават? Чакай, сега се виках. Човек, прави се да такова ще работвайте. Уработвай се, че аз сега умирам, брат. Работвай се. Не. Айде, още една игра. Да, бе, още една игра, айде. Чакай, малко.